За всеки преподавател едно подобно събитие със сигурност е успех. Какво е усещането да работиш с млади хора и какво ви дават те? Аз много обичам работата си с студентите по три причини. Първата е, изкушавам се като човек с опит, който от дълги години изследва модата, културата, комуникациите, да предам най-важното, най-ценното, което съм усвоил, и хранейки надежда, че тези студенти един ден ще ме надминат, реализирайки се перфектно. Втората причина, безспорно, тя е свързан с един дълг, който по принцип човек като мен има и към България, към културата, към образователната система, да бъде полезен, да възпитава и да обучава. И третата причина, тя е леко егоистична. Аз на своя ред също много се обогатявам от това, което получавам от студентите. И като вдъхновение, и като информация, като провокация често пъти, защото новите генерации, те са много критични, те са много информирани, неспокойни в най-добрия смисъл на тази дума, и с пълно така основание аз усещам и потвърждавам за себе си един свещен принцип, и той е, че не само студентите трябва да се учат от своите професори, но и професорите да се учат от своите студенти. Те на какво успяха да ви научат през тези няколко години заедно? На първо място това е съмнението. Човек трябва всичко да се съмнява. Хубаво е, когато студентите, младите хора не приемат равнодушно, да не кажа бездушно, безкритично определение, теории, дефиниции или пък практически модели, които ние преподавателите им предлагаме в аудиториите, или пък когато е по време на стаж, на практика, или както е сега тук на дипломното ревю. Това е едно много важно, много стойностно така нещо, което ние научаваме и получаваме от тях. Друго, което трябва да кажа с голяма гордост, е, че моят екип винаги е изграден от бивши мои студенти. Това са хора, които са работили, които са се учили от мен, които са правили при мен тези дипломни работи, проекти. Да не говорим за една практика, която аз имам и като менеджер в сферата на лайфстайла, и то е, че на почти всички мои събития аз каня да участват студенти по мода, да получават своята кръщенка, да бъдат редом с най-утвърдените наши дизайнери, което е не просто някаква закалка, но то е един голям шанс да те видят медиите, да ти обърнат внимание. Какво е посланието и съвета, който искате те да запомнят от вас? Моето послание е свързано с това, че за да бъдеш убедителен творец, нека така да го нарека, ти трябва да бъдеш много иновативен, трябва да познаваш добре традицията, но не да и се кланеш ниско до земята, а да търсиш своя собствен път. Трябва да се стремиш към оригиналност, и нещо, на което държа много моите студенти по мода да осмислят и да знаят, това е комуникативността в тяхното публично поведение. Винаги ги съветвам да се стремят да показват своите работи, да се стремят към публичност, да общуват с медиите, защото модата сама за себе си херметизирана в някакви малки пространства, помещения или, не дай се Боже, гардероби, не е никаква мода. Имате ли си фаворит сред и да не сте студенти, които ще представят днес дипломните си колекции? И можете ли да разпознаете между тях едно бъдещо голямо име в света на модата? Има вече такова име, и това са двама студенти, Теодора Спасова и Йоан Гълъбов. Също трябва да кажа и за другите дипломанти, че всеки, както се казва, копае в неговата градинка много успешно, и аз очаквам един много хубави плодове. Още повече, че темата на дипломното им ревю е много, как да кажа, много благодатна, паралелни реалности. Това е нашия живот. Той е и виртуален, той е и реален, той е медиатизиран силно. И минало, и бъдеще. Точно така. Така че в това отношение
аз не бих привилегировал един единствен студент, въпреки че, както вече казах, огромен е успеха и това е, мисля, че за втори път се случва. Първият път беше с Николай Божилов и това е вторият случай, когато студенти вече получават награда Златна игла в категорията за най-добър млад дизайнер. И за край пожелания към студентите и към нашите зрители. От все сърце ви желая да бъдете на нивото на своята съдба, да не се страхувате от нея и да следвате най-смелите, най-радикалните пориви на своите фантазии, на своите мечти. Бъдете благословени!